Здравейте, маняци, които харесват ластици! Днес ще ви покажа как с една проста кутия може да си направите временна кутия за ластици. Нека да започваме. То ще бъде късо. Ето така, отваряме. И аз съм си приготвила ластички. И започваме да прибираме ластичките. Извинете, това е сестра ми. Тя сега седи и снима, защото по принцип аз снимам, но сега нещо ме боли ръката. И как ми не може да снима? Ето така. Поставяме ластиците. Това ластиката остана. Ето така. И ето така нашата кутия можем. Изчакайте. И ето тук, където понеже аз имам място още, кукичките с нейна помощ, сега тя ще ги постави. Къде ги постави? Ето тук ги поставя. И аз, понеже имам място за такава кукичка и ето. Това е вашата кутия. Ето така, ако сте успяли да я направите. Не, че на мен ще ми трябва, но просто аз имам, няма да ми трябва, защото сега ще ви покажа, защото аз имам, но показвам. Ето е моята кутия, няма да ми трябва 18 000 ластик. Другата ми кутия и тук имам още една друга. Довиждане! До следващия път и ако ви е харесал, отбележете с пръстче нагоре. Чао! До следващия път. И да уточним, следващия път ще правим миньонче от ластици. Довиждане!